Здравейте, приятели! Последни щрихи по нашия сезон. Последни щрихи, които ще опишат финала. Финала на нашия сезон. Защото сега имаме матч срещу Хамбургер. Но следващият матч е срещу Байер Мюнхен и това е полуфинал в Купата на Германия. Този епизод е изключително важен. Време е да започваме. Добре дошли на сигнал Идуна Парк от ново дъждовно време. Като никога тук вали дъжд, интересно. За първ път го виждам това нещо. Борусия Дортмунд срещу Хамбургер Спортверайн. В този матч ще видите за какво става на въпрос. Колко ми е по-различен състава, преди факта, че следва матч Байер Мюнхен. Виждате в момента и класирането, приятели, на втора позиция с 55 точки. Трудно помръдваеми сме от топ 4, като че ли? Ето го и нашия отбор. Улис Карес на върха, пак това връх. Улис Карес накрая взема да го пусне нападател. Виждате за какво става на въпрос. Абсолютно различен отбор. Но рискувам тази среща и да загубиме. Рискувам и да загубим, но искам. Много, много искам да стигнем до финала на Купата на Германия и да спечелим, приятели. Това е много важно. Но първо, най-голямото предизвикателство. Един от най-добрите отбори в света, Байер Мюнхен, на полуфиналите. Време е да започваме. Този път матч с Хамбургия, следващият матч е срещу Байер Мюнхен. Ерик Дурм. Силна игра са на Ерик Дурм. Удар с глава! Спасяване след това Ерик Дурм! И гол! 1-0! Ерик Дурм отива резултата! Десният ни бек в този матч отива резултата. Вижте отново. Остро центриране тук. Имаше удар по лонш имаше. Тимо Вернер ли беше това? По-скоро Йодегор с този по-лонш. И майко, за малко да пропусне. Тимо Вернер на празна врата. Рене Адлер за малко да спаси. Абе, ако беше пропуснал, ще бъде много, много, много зле. О, класа сега, Йодегор! 2-0! Каква игра, само 32-та минута на матча. Прекрасна съвместимост между Тимо Вернер и Йодегор, приятели. Много силен, вижте отново тук. Страхотната ни атака. Вижте Тимо Вернер. Е, това беше класно. Това беше наистина класно. И добър завършващ удар на Йодегор. Не чак толкова добър, беше... Между ръцете на Адлер той не успява толкова близо разстояние да реагира, защото беше излязъл малко, но горе-долу няколко метра. И да, Йодегор 2-0, браво, Тимо Вернер на асистенция. Малко се позгуби Тимо Вернер в последните мачове, или по-скоро последните месеци, но преди факта, че Маури Карди и Волан Вец в състава, Тимо Вернер му става вече конкуренция, но пък той е наистина качествен футболист, има още много футбол за него. Красна игра на Йодегор. Воланд. Няма дуспа и това е контузия. Като че ли добра атака обаче се получи. Удар на Кевин Воланд. О, Рене Адлер показа класа. Тук Рене Адлер показа класа, капитана на Хамбургер Спортверайн. Много добър вратар, мисля да го привлека в състава. Преди факта, че Хамбургер Спортверайн изключително слабо се представят. Дебе паса беше към той отзад. Паса беше към човека отзад, просто не успя да ми го смени. Вижте отново тук. Ето, отзад влиза. Ето кой влиза отзад. Разбирам, той е в засада Вайгъл. Обаче зад него влиза друг футболист. Какъв е проблема? Аз опитах дори да оставя топката. Както и да е. Кевин Вон напуска едно място Шинджи Кагава. Имаме класен футболист с лицето на Шинджи Кагава, но нещо не го налагам. Трябва да започна вече. О, каква грешка сега! Удар в вратата, спасяване! Слаб удар обаче, слаб удар. Аз се зачудих за момент дали да подавам и накрая се засуетих и изпуснах. Беше нормално. Грешки в състава на Хамбургер Спортверайн. И това е края. Страхотна победа тук на сигнал Идуна Парк от моите момчета. Наистина не очаквах чак толкова прекрасно представяне от тях. Странно. Слабия Хамбургер, приятели. Трябва някаква реформа при тях, иначе най-вероятно ще изпаднат. Аз не забелязах на кое място сме, на кое място след малко ще проверя. Но наистина много, много слаба игра. Браво на момчета, вижте плеер рейтингса. Изключителни. Целият отбор игра много силно. Браво! Тренирам момчетата, приятели, те, които няма да вземат участие, разбира се, в следващия матч срещу Байер Мюнхен. Естествено, Кариас ще взема участие, но той е вратар, няма да се измори особено много. И така, тренирам Пасоак, Йодегор, Кариас, Вернер и още една тренировка за Вернер. Между другото, Хамбургер са на 8-ма позиция, аз малко се изненадах, много слаби игра от тях предишната среща. Или просто ние бяхме доста добри, ще дигнали оверал всъщност Тимо Вернер, няма. Добре, добра тренировка. И така, приятели, дойде време. С оптималното съм на Алианс Арена. С оптималното. Единствено Свен Бендер липса, но всичко друго ми е оптимално. Квото мога съм дал в този матч. Да видим какво ще се случи на полуфинала Купата на Германия. Байер Мюнхен срещу Борусия Дортмунд. Да започваме.
Добре дошли на дъждовната Алианс Арена, приятели. Байер Мюнхен срещу Борусия Дортмунд. Двата най-големи съперника в просто като цяло в германската Бундеслига, но Шалки също се включват долу горе и Волсбург, но те са май далечко малко или са на четвърта позиция някъде, да. Както и да е, виждате, Байер Мюнхен, Борусия Дортмунд. Другата двойка е Майнц срещу Волсбург. Ще видим как ще се получат нещата на финалите за купата на Германия. Ме ще бъде много, много, много интересно. Ето го и става на Байер Мюнхен. Виждате Мануел Нойер на вратата. Поредна тяхна малко така по-дефанзивна схема. Но там е Погба, Видал, Рибери, Робен, Мюлер, леле, господи. Левандовски по него няма. Или... Не са го трансферили, предполагам. Не са. Те наскоро ме пребиха. Определено Байер Мюнхен са фаворитите в тази среща, но ние не трябва да се предаваме. Вижте моя състав отново. И аз този път съм избрал малко по така предпазлив отбор. Вижте как изглежда нашия състав. Дано победим този матч. Разчитам много на Ройса, на Мхитариян по крилата и на Мауро Икарди да завърши атаката. Моля ти се, Икарди. Време е да започваме, приятели. Байер Мюнхен срещу Борусия Дортмунд. Полуфинал в купата на Германия. Добър пас сега. Мауро Икарди с възможност за гол. Удар! Олеле, Мануел Нойер. Като по чудо Икарди не вкарва тук. Това беше най-чиста ни възможност. Вижте отново. Защо трябваше да падаш, бе, Икарди? Стига, бе. Икарди силно. Силна игра на Икарди. Хенрик Мхитариян. Шинджи Кагава е намерен много добре. Няма никой, обаче много добре тук се измъква Шинджи Кагава. Празно пространство пред него. Нори Шахин с топката. Ще има ли пас? Да, но там... О, грешка. О, сега много празно пространство гради Джака. Айде бе, Мхитариян, тичай бе, браво. Силна игра сега, Хенрик Мхитариян. Много трудно може да бъде настигнат тук Мхитариян. Остро центриране, Майор Рикарди, спасяване на Мануел Нойер. Това вече не мога да го повярвам. Мануел Нойер за пореден път изкарва мача на Байер Мюнхен, приятели. Е, не мога повече. Това беха положенията ми, поне според мен. Три чисти положения, три спасяване на Мануел Нойер. Това е нереално вече. Браво, Мануел Нойер. Браво, просто изкара мача на Байер Мюнхен тук. Бака Мюлер. Обръсте Мюлер! И това е гол за Байер Мюнхен. Ето го, аз ви казах. Един удар, един гол. Жалко за нас. Жалко за нас. Сърцата отбор сме, приятели, но така се случва, когато не вкарваш. Или по-скоро, когато вратаря на противника отбор е Мануел Нойер. Така се получава. Съмнявам се някой друг вратар да беше могъл да спаси подобни положения. Ето го и гола на Мюлер от нищото. Възможно сега! Тоя Нойер пак, бе! Пък на сантиметър от топката тоя Нойер, бе! Удар на вратата, спасяване на Мануел Нойер! Е, това вече не мога! Не мога! Всичко направих тоя матч! Всичко направих! И това е края на матча! Загубата си е загуба. Но съдята поне спреден може да не яде тук да не спира матча. Съдята поне спреден може да не спира матч в тази ситуация. Може да си довършим поне последната атака. 90-та минута беше, когато бях на центъра и това ми беше поне още... Поне завършим атаката. Жалко за тия момчета, защото показаха страхотна игра. Ето го става на Байер Мюнхен, разбира се, спукахме и смазахме ги от игра. Морална гледна точка, Байер Мюнхен не заслужаваха да спечелят този матч, ние ги надиграхме. Играхме много по-добър и красив футбол от тях, те набиха един удар, един гол. И разбира се, председателя ми изчистваха и бомбеха топката. Какво да ви кажа, наистина от морална гледна точка ние трябваше да спечелим и заслужаваме много повече победата. Просто, ако гледаме от футболна гледна точка, Байер Мюнхен се спечелиха и това е факт. Няма как да го променим, това е факт. Мануел Нойер извади този матч на Байер Мюнхен. Аз дадох всичко от себе си и много съжалявам, че момчетата не успяха да спечелят тук на Алианс Арена, защото дадох всичко от себе си и играхме наистина много силно този матч. Жалко наистина за тях. Много жалко за тия млади момчета с наистина много, много желание. Дано напред бъде по-добре за нас. И това е край на този епизод, приятели. Разочарованието ми личи на лицето, нали така? Тия момчета не заслужаваха да загубят този матч. Байер Мюнхен не заслужаваха да спечелят. Наистина не заслужаваха. От морална гледна точка изобщо не заслужаваха да спечелят този матч. Но футбол е футбол, приятели. Губещи има и печеливши. Но ние наистина, ние не пропуснахме. Няма виновни в тази среща. Всички момчета се представиха много, много силно. Единственият виновник да не победим това беше Мануел Нойер, който направи галактически спасявания. И наистина Мюнхен, Байер Мюнхен извадиха голям късмет. Просто вратаря им този матч ги извади. Много жалко с тия момчета, защото заслужаваха повече, наистина. Но както и да е, миналото вече е минало, другия сезон ще се стремим отново. Важното е, че имаме бъдеще тук и наистина момчета се представиха много силно. Това беше от мен. Дайте вашето мнение в коментарите и до следващия път. Благодаря ви, приятели, и се видим съвсем скоро. Чао, чао!